Данните на Световната здравна организация сочат, че един от 4 души е застрашен от инсулт. Световен мащаб мозъчно-съдовите заболявания са сред водещите причини за разболяване, инвалидизация и смърт. Последното десетилетие България неизменно е в челните места на статистиката на получените инсулти. В България всяка година се разболяват или боледуват около 80 хиляди души. Близо 80% от тях са с исхемични мозъчни инсулти. Една голяма част от тях попадат късно в болница, третират се късно. Поради тази причина са налице различни дефицити. Въпреки честотата на инсултите, изглежда, че твърде малко хора знаят какво представлява инсулта и как да разпознаваме неговите признаци. Промяна в говора може да бъде, друг симптом е слабост на ръка, на крак, промени в зрението, рязко започнали и световъртеж също е един от симптомите. Остро нарушение в двигателната дейност. Мозъчният инсулт може да засегне всеки човек по всяко време, навсякъде и изисква оказване на незабавна медицинска помощ. Но личните истории на близките на преживелите инсулт показват, че признаците му не са известни. Оказва се, че симптомите на инсулта са много семпли, ясни, разпознаваеми, но много малко хора според мен ги познават. Такъв беше и случая с моята майка, която е управител на аптека и в онзи момент, когато се е случило на работното място, и пациенти и клиенти на аптеката, както и самите работещи нейни подчинени, не са могли да разпознаят тези симптоми. Тоест много е важно, разпознавайки симптомите, много бързо се реагира към бърза медицинска помощ и много бързо всъщност да се съобщи на спешната помощ, че има съмнение за инсулт. Пациентът трябва да бъде откаран в болница най-късно до 4 часа след инцидента. Закъсненията могат да увредят сериозно мозъка, като увеличат вероятността от тежка дългосрочна инвалидност и дори смърт. Най-важното, което трябва да знаем за инсулта, е, че в момента има лечение, което цели да закара пациента до болницата най-бързо, защото в първите 4 часа и половина може да му се помогне. След това вече е много по-трудно лечението. Това е терапевтичен прозорец и важно близките да разпознаят инсулта, да отчитат кога е започнал точния час и да могат да го транспортират бързо до болницата, за да се направи тромболиза, което е съвременното лечение. Изходът от мозъчния инсулт варира от пълно възстановяване до различна потежност, остатъчна симптоматика или смърт. За степента на последващата инвалидизация от значение провеждането на специализирана и специфично ориентирана неврорехабилитация още от първия ден на инсулта, която да е съобразена с конкретните дефицити на пациента. Процесът на възстановяване е най-голям през първите 6 месеца от инцидента, макар че има и пациенти, които се подобряват непрекъснато във времето. Важна роля играе ангажираността на семейството и ресоциализацията на пациентите в обществото. Един от малкото познати начини за ресоциализация на болни с различни заболявания, включително и тези с мозъчен инсулт, е арт-терапията. След като се случи инсулта, всъщност ние търсихме непрекъснато как да се спасим и как да оцелеем. И едва, това се случи през 2016 година, през 2018 съдбата ме срещна с стар мой познайник Евгения Маринчева, с която решихме да пробваме арт-терапията като допълнителен вид рехабилитация, предвид това, че тя има много финно усещане към цветята, като изключително хобби. Магистър фармацевт е Донка Димитрова, забравих да я представя. Много финно усещане към точност, към ред, към порядък, към детайл. Но аз никога не съм подозирала, че може да се родят такива красиви картини и то с лявата ръка. Всички знаем, че по принцип може да се отключи силата на лявата ръка и тя да стане доминантна, затова може да разкаже и арт-терапевта в подробности, но истината е, че всъщност тя разкри неподозирани възможности и начин да комуникира предвид факта, че и с афазия това е силно нарушение на говора, което е следствие на мозъчния инсулт. Арт-терапията представлява една компилация, ако мога така да нарека, между изкуството и психологията. Чрез арт-терапията по много деликатен и щадящ начин човека, който се нуждае от подобна терапия, преработва и трансформира в себе си проблемите, които седят дълбоко в него. Може да се работи с клинично болни хора, какъвто е случая с Донка Димитрова. Може да се работи с клинично здрави хора, които в даден момент от живота си са срещнали трудности, страдания и така нататък.
Разпространено ли е като метод, като начин за терапия, за помощ или все още хората не познават възможността, изкуството да помага? В България в момента набира скорост. В целия свят, в развитите западни страни, Америка, Австралия, Нова Зеландия е силно развито. Като наука арт-терапията възниква 40-те години на миналия век. Забелязват, че хората, които са с психични налудности в психиатриите, се чувстват много добре, когато рисуват и отцветяват нещо. Постепенно възниква и изкуството Art Brut, за което всеки може да прочете. То се превръща в стил в изкуството. Дори в Швейцария има музей Art Brut на хора, които са с налудности и които са рисували. Но ако се върнем към историята на изкуството, тя познава много творци, които са гении, велики, които са били с такива налудности. Така че в даден момент изкуството им е помагало да преодолеят тежките моменти в живота си. Как променят живота вашия и съответно на човека, който страда от това неврологично заболяване? Само ако погледнем снимките на нейното лице, изражение, нашите собствени снимки, защото по време на празници и събиране на семейството имаме снимки и се вижда как все по-озарени са погледите, особено когато цялото семейство се събере и трябва да изберем название на някаква картина. Тогава започва един творчески спор, на който най-накрая майка ми кимва одобрително и казва: да, това е заглавието на картината. Всеки един прави своите асоциации, т.е. по някакъв начин тази красота, която тя е произвела, нас ни провокира да добавим нещо от себе си и дава ни някакво спокойствие, някакъв друг ритъм в живота, особено когато са сесиите. Има една картина, която се породи в резултат на един мой спор и къвга с моя брат. Тя е много силна картина, названа е «Изпитание». Защото самата техника, с която жени и арт-терапевта трябваше да помогне на майчето да преодолее тази болка и притеснение от нашия толкова битов спор, накрая всъщност създаде едно нещо, което беше много интересно, много красиво. И самия процес на преодоляване на този стрес беше много интересен. Тоест, поучително е и за нас самите. Изключително много. Може ли да се каже, че чрез тези картини, тези хора говорят, защото те нямат физическата възможност да говорят или не говорят добре след болестта, но те чрез картини. Факт, абсолютен факт, защото самия подбор на цветовете, които ще видите, и изобразителната техника, която самите две решават, избора на самото изображение или послание, всеки път е различно и зад мен е точно е всъщност картината, която е кръстена дървото на живота. Там е изобилието, точките са символа на това. Горе са едни лалета, очевидни лалета, но понякога не всяка картина е точно заглавена, свързана с изображението. И действително сами по себе си говорят. Най-вече с обичта и нежността, които са бликат от моята майка. Процесът е следния. Независимо дали човек е клинично болен или е здрав, той трябва да пожелае и да направим една опознавателна среща, в която аз разказвам какво представлява арт-терапията. Има случаи, когато между двете страни не възниква химията и тогава човекът е свободен да потърси друг такъв терапевт или просто да трансформира търсенето си. Всичко е много индивидуално. Просто зависи от случая на човека. Освен това, трябва да бъде изградено доверие между арт-терапевта и съответната страна. Това се постига сравнително трудно. Има хора, които след 12-я, 13-я, 14-я път тогава усещат това доверие и се доверяват и всъщност показват какъв е проблема. Другото, което е важно за арт-терапията, е, че не се залага на крайния резултат, а се залага на експресията, на изразяването, на самия процес. Тоест, когато се зададе задача, естествено терапевта знае каква задача да зададе, човека се изразява по някакъв начин и преживява емоционално всичко това.
много хора плачат или пък се смеят със сълзи. Като цяло сълзите са много пречистващи. Всъщност, вие задавате някаква задача или човек сам си избира какво точно иска да рисува, в какви цветове и заобщо този процес? В процеса на работа може да се зададе задача, може да се остави и свободна тема. На хората, които се отнасят малко по-скептично, се оставя да работят свободно и после да разкажат, да си измислят нещо дори, да си измислят приказка, някаква история. Доказано е, че художници, писатели и музиканти, преживели инсулт, могат рязко да променят начина на рисуване, писане и композиране, а дълги болни да развият непознати допреди инсулта умения. Това се дължи на възможността на мозъка да се реорганизира в условията на трайно неврологично увреждане, което дава възможност на болните с различни дефицити да подобрят качеството си на живот, да се почувстват полезни за себе си и за околните. Вече 3 години се занимавам с рисуване, защото в него, в рисуването намерих успокоение и път в живота си. Прекарах много тежка загуба, смъртта на мъжа ми и просто не знаех на къде да тръгна. А моята дъщеря ми казваше, че всеки човек в продължение на 5 години трябва да има ново умение. И аз се пристрастих към рисуването, което просто ме възнови. Даде ми надежда, промених се, почнах да си връщам миналите навици, започнах по-добре да си общувам с децата, защото бех се изнервила. Въобще се чувствах много щастлива и сега в момента радвам се, че продължавам да рисувам. Кажете ни как започнахте да рисувате? Започнах първо с мандали, по-късно минах на животни и сега правя само животни и мандали. А как избирате какво да рисувате? Защо започнахте с мандали и после защо минахте на тези картини? Харесва, например. Харесва ми и тази картина, която е черна, бяло, но не харесва цветно. И аз си правя цветно. И аз ще ви кажа за картините това. Първите картини, които нарисувах преди 3 години, бяха свързани с живота на моите деца и на моето семейство. Нали? Моята дъщеря обичаше да танцува и учеше балет. Затова първата картина ми е на балерини. Втората картина направих за гроздобера на Горанов картината. Тъй като имахме лозе и цялото семейство, ходихме там на паркинг, особено правихме празници, когато нали, се бере гроздето. Много харесвах нестинарките и избродирах на гора. Изработих също картината за настинарките на Горанов и след това в живопис. Нали? Исках да правя нещо хубаво, за да се чувствам значима. Тъй като на моята възраст, нали, все пак мога да направя нещо, с което да зарадвам хората. И това е рисуването. Те ме правят значима и щастлива. Какво дава на един човек възможността да се изявява по този начин, чрез красивата? Свобода. Виждаме, че въпреки страданието, въпреки болестите, въпреки как да кажем, неприятната ситуация, в която са тези хора, картините са изключително цветни, изключително живи, изключително така, с мотиви на хубави неща от природата, от живота. Защо? Първата картина на Дончето беше една ръка, оцветена с цветни моливи, много плахо. Аз съжалявам, че в момента я няма тук, за да видите каква е разликата. Всичко това е градирано. Това е вече почти четвъртата година. Онова, което постигнахме, е една самоувереност. Дори когато се видяхме за първи път след инсултите, тя не излизаше глас от нея и аз си поставих за задача първо да извадя гласа на бял свят, защото така или иначе тя е и с дефект в говора, нали, има афазия. През музиката тя се научи да казва името си, да брои, да казва други думички. Има много да се работи още. Това е един път, така, пътят е страшен, но славен, това ще кажа, защото само който не е така вътре в проблема, не може да разбере какви усилия тя полага. Освен това, трябваше лявата ръка да
мозъкът да свикне, че тя е доминантната ръка. Затова и много рисуваме с контури, които това са едни тубички, които се натискат и се извършват постъпателни и въртеливи движения. По този начин тя възприема всичко като... То се запечатва в мозъка и след това той знае какво да прави. Защото първия път тя гледаше тубичката и не знаеше как се рисува с нея. Да, тези умения всъщност са новите невропластични връзки. Много се говори за невропластиката, за изграждане на нови клетки, на нови мостове между клетките. Няколко пъти сме имали случаи, когато тя започва разпалено да говори някакви звуци, които преди това не е казвала. И аз силно вярвам, че един ден просто мисълта ще намери своята пролука и ще възвърне тези клъстери от памета, които са в момента затворени. Тъй като двата инсулта са били тежки, има затворени клъстери и умъртвени клетки, които трябва да бъдат по някакъв начин наново създадени. Затова е много важно всичките упражнения, които правим. Ние правим и експресивна терапия, което е част към арт-терапията, с всякакви помощни средства, въртене на гривни, преодоляване на висока кула. Всичко това е запаметено, имаме видео. Въобще на всяка сесия аз правя видео, защото представете си на тези картини, някои хора казват, това не е възможно за човек, който е с неподвижна дясна страна и нали в такова състояние да го прави. Така че който не вярва, може да има доказателство. Но чрез изкуството се оказва, че много неща стават възможно. Да. И не само за този случай, въобще чрез изкуството, дори и здравите хора, ще дам пример, ако говорите по телефона и сте в нервно състояние и нещо си драскате и се получават някакви фигурки, штрихирате ги, правите някакви кръгчета, цветенца. Всичко това на подсъзнателно ниво е патеричката, ресурса, който всъщност помага на човек. Добър съвет ли е това през 5 години да започваме нещо? Този съвет на моята дъщеря. Аз смятам, че е един много правилен съвет, защото когато човек изпадне в такова положение, в което изпаднах аз, ако няма друго умение, не може да продължи напред. А така с тези умения, докато си жив, може да създаваш радост на хората около тебе. За да помогне на повече хора в житейското изпитание инсулт, дори на Добрева създава Асоциацията за инсулт и афазия, която си поставя амбициозни цели. Целите на асоциацията са много вързани с целите на европейската такава асоциация и в световен план цялото човечество всъщност е констатирало, че това е номер 2 в света причина за инвалидизация и смъртност. Поради това едната основна цел е да се снижи броя на инсултите с 10% поне. Това е осъществимо. Предвид новите техники, златните техники на лечение, това е напълно осъществимо. Въпрос на много бърза и правилна организация, на довеждане на болния в правилното време, часово време, на златните 4 часа, за да започне правилното лечение. 90% от тези болни трябва да стигнат до такъв специализиран център. Това е другата много сериозна задача. Третата най-основна задача е България да напише своя национален план. Защото ние не можем да вземем на Хърватия или на Словения плана. България трябва да има своя национален план за борба с инсулта. И четвъртата най-съществена задача, в която ние ще работим много активно като асоциация, е да се намерят начините, практиките, добрите практики, да се разпишат методики за рехабилитация, за арт-терапия, за ресоциализацията на тези болни и възвръщането на качеството на живот до толкова, доколкото това може да бъде постигнато. Разбира се, че рехабилитацията на едно такова продължителното лечение, рехабилитацията на едно такова състояние е изключително важно, за да може пострадалият човек да възвърне своята функционалност и да бъде социализиран адекватно. За съжаление, в България рехабилитацията има още какво да даде на пациента. И без пациента няма фокус. Аз адмирирам тази инициатива, подкрепям я изцяло. Министерството на здравеопазването, заедно с госпожа Добрева, участва в един план за национален антистрок или план за справяне с инсулта.
и нейната инициатива се надявам да помогне в бъдеще за развиването на рехабилитацията с нейните възможности с арт-терапия, музикотерапия, трудотерапия и така нататък.